Жена ми се клона, деца кри от гейтаци. Моля? Не. Жена ми се клона, деца кри от гейтаци. Не, бе, брат, какъв то клон? Абе, момчета, а вие виждали сте този клон? Където ако сте педераси, има гледа в очите. А? Този клон, виждали сте го, путки малки? А? Аз ще ви имам майката на вас. Ще ви кажа какъв клон не съм виждал, путки.